Разговаряме с Недялко Москов, който е ръководителят на Общински футболен клуб Несебър. Господин Москов, с каква идея, с каква амбиция започва Несебър зимна подготовка? Еми с идея и амбиция, че сме на първо място и трябва да затвърдим това място. Да подготвим добре, условията за подготовка са прекрасни, затова че всичко зависи от нас. Да има настроение, да се наслаждаваме това, което показваме през сесента, да го покажем през пролета. Ако мислим, че поддържаме, това ниво и през пролета, няма да имаме проблеми да сме първи. Както гледат всички футболисти на лице и са готови за новото първенство. А кои са новите играчи, които започват подготовка? Има ли освободени? Няма нито един освободен играч. Единственият играч, който се напусна към днешна дата, Николай Дросев, който е в септември. Замина за септември, там се подготви с тях и после на края на подготовката ще решим какво ще правим с него, дали ще остане при тях, те се решат или се върне при нас. Но мисля, че на 70% ще остане в отбора на септември, затова че трябва да търсим футболист на неговото място. Новия към днешна дата е единствено на Христо Георгиев. Имаме и две момчета, които са тренират с нас, поддържат. Надявам се да се разберем до края на месеца. Как ще протече точно зимната подготовка? Оговорен ли се вече контролните матчове, при какви условия? Да, всичко е оговорено, но още на 1 декември съм направил контроли, само имаше една промяна. Ян Трагапро ги заместихме с Балчик и това, което се случва в Спартак Варна на втория отбор, не ясно за старши треньора, доведе до това да търса нова контрола. Това беше и за 3 феврари ще играем с отбора на септември в Ягода. Това са промените. Всичко друго е ясно още от 1 декември. Здрави ли са всички футболисти? Абсолютно всички са здрави. Имаха план през подготовката. Надявам се всички от тях да са го изпълнили. Като гледаме килограмите са добре, настроени са, всичко е наред, подготвя се максимално. Мисля, че всички футболисти са здрави и така се надявам да завършим. През лятото се отказахте от участие в Б група, т.е. във втора лига. Сега имате реални шансове отново да играете в професионалния футбол. Този път какво ще бъде решението ви или още е рано да коментираме темата? И към днешна дата е рано да коментираме темата, защото най-малкото не е гласуван новия бюджет, който предстои през феврари да бъде гласуван на клуба. Като е гласуван, като стане ясно, ние си гоним първото място като структура, като отбор, знаете, сами виждате базата и условията. Сме най-добрият отбор, но това не значи нищо, трябва да го докажем на терена. Нека да ни гласуват бюджета, да е ясно. Надявам се да привлечем всички футболисти, които искаме. С нас се подготвят Пламен Димов и Стоян Филинов. Ако може да се разберем с тях да останат при нас, ще е добре за клуба. Ако не могат да намерят отбор на по-добро ниво, са добре дошли в нашия клуб. Имате ли пълната подкрепа на община Несебър? Еми аз, както съм президент на футболния клуб, никога не съм усещал да я нямам. Даже напротив, срещаме много верност не само от и това, че са зад гърба, не само от общината, ами от хората в града, защото ние това, което правим към днешна дата, мисля, че е доста добре и се развиват доста добре нещата. Гледат, че структурата на базата всеки един ден се развива, вече новата зала е готова, те сега предстои да сложим осветлението, затова, че тези неща, които съм поискал, щом се изпълня, значи хората зад гърба ми вярват. И ние мисля, че не ги подвеждаме. На първо място отбора, децата почти всички групови са на водещите места първите. От 70-80 деца се увеличиха до 150. Затова, че мисля, че няма как да не са зад гърба на това, което правим към днешна дата. Благодаря ви и успех! Успех!